прекъсването, но имахме гости. Да. Тук спринтирате, виждате ли? Тук по принцип моят приятел ходи, ама не помня къде беше. Тук беше. Тук беше и сега може да не. Ще преминем през пажените, като да ни казвам. Сега преминаваме тук, кара да се лети, но до вас специално ще летим. И така. Тук. Не съм сигурен какво е мама. Значи тук първи влизаш или не долу. Когато с тази шапка си се говорил нещо. Това е евента. Може би ще ходим днес на един. Тук също видяхме джайл. Също джамп. Мисля, че джамп са го променили, но не съм сигурен. Нещо трябва се харесва на админите. Да, явно джампа не са го променили. Ще се нафарма малко парички. Това никой не е било добре. Никой не ми гледа това. И сега виждате ОФО 500 ОФО. И така мога да си фарма пари, колкото искам. Тях нещо другото ще се нафарме парички. Между другото, не това много ефектно. Между другото, що видях, че тук има бариери, които да не видим, което много интересно. Което е супер яко. Сега още... Между другото, аз бая имам, така че не ми трябват парите им. Малко си добър играч. Как може да... Опа, и виждате гледата моя акаунт. Да ви покажа. Не се сещам. Опа. Виждате, аз съм преминал на акаунт, обец, ловът е нормален. Виждате, Dark 04 се обади. Не трябва да ровът е нормален. Така. Друг сторес не е мой. Това е на моят приятел, защото ви трая, Dark Warrior. С него по принцип си цъкаме. Това е цялото RS. Това е къщата ми. Това е къщата. Не си влизаме. И добре. Това е къщата, аз ви я показах преди малко, за мен 1 час, за вас 10 минути. Между другото, понеже ми е даден бандиджама 10 минути и не съм го изтеглил хард. Клипчета ще бъдат разделени на части. Да. Това ви го показах. Между другото, това е печа, който той сам измисли. И после всички му копираха и появиха. И така, виждате хопера си има върлище колкото виждате. Тук се опекал човек камък. И така, аз малко левели съм над колови, виждате. Моето име е Protection 4, Fire Protection 4, Unbreaking 3, Fire Failing 4, Best Portion 4,
Infinity 1 and Transpiration 3. Alpha Infinity 1, The Parts Right 3. И виждате, това мисля, че да има на всички. Админа ми ги подари. Няма да казвам как админ да не се вкарат. И така. Аз ще почна тук да копам като нормален и ще се върнем. Така, помогнахме му с няколко ключчета, връщаме се. Преди 20 секунди паузирах, ама карай. Тук, оп, това ще го заменим. Да не си личи много, защото става лошо. Ако някой друг е, вярно, че ни... Имената ни се виждат, ама все пак... Си е тайна, да е. Не си личи кой знае колко много отгоре. Тук малко ще го закрием, защото няма да им трябва. Между другото, не знам какво да направя. Ще си имам някакъв клип за редстоун, но както казвам, аз много обичам редстоуна, динамита, много обичам, аз съм като пироман. Ама ви казвам в хорото, обичам да вярваме. И така, тук ще го запълниме. Оп. И така може, опа. Не знам защо се бърна. Значи защото има снайпер. Ха. Защото това е лошо. Ето, получи се. Не знам, нещо някой да се бърва църква. Младва малко сървъра, ама това на моменти. Добре. Аз трябваше да стана сега. Това може да правиме. И това от мене. За сега. Може би ще пиша още кип заедно с тези двата. Малко е гадно. Сървъра лагва, ама. Сега само да ви кажа. Къде е другата? Имаме 3 къщи, двата от тях са складове, така че и двата от тях са складове, сега само да се върчим така. Само да видя къде е точно. Къде е, защото аз не се сещам. Много лошо. Виждате, тук вече са заети половината плотове, не знам защо хората. Тук, това. Някой ми е копирал пещата и се дразна. И ми е копирал и стъбите даже. Не може да бъде просто. Някой ми е копирал пещата. Това е нормално. Да, и тук ще се става като картирал. Между другото може да покаже един бък. Много такъв декоративен. За декорация служи. Ще ви покажа как ще се прави. Ще развивам канала си. Тази дупка ми е позната. Много странно звучи, но ми е позната от някъде. Може би е тук, може би не, може би да. Между другото майче е тук, защото... Чакайте сега, ще видим. Е така... Да, тук. Е така. Колко минути си черво, защото ви стреснах. Това е една от къщите ни. Така. Така. Тук има... Точно спаунър бяхме направили и работеше един ден, два. Мощността на
Не знаем защо.